Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванов. Денят е понеделник, 24 септември 2018 година. А днес гост за студиото е професор Владимир Чуков. Знаете, известен наш арабист, специалист по Близкия изток. Здравейте, професоре. Добър вечер. Благодаря за приятата покана. Днес в почивния ден, след празника, след Деня на независимостта на България. Знаем, отбелязахме го тържествено 110 години. Да, точно така, 110 години от обявяването на независимостта на България. Ние с вас обаче ще си говорим за едни други зависимости, а не независимости. И разбира се, щом съм поканал вас и зрителите се досещат, че ще говорим за Близкия изток. Като ядрото на точката, в която се отразяват като че ли почти всички конфликти в Близкия изток, в момента продължава да бъде Сирия. И така, Сирия. Твърде много интереси, за да има мир. Това ни е темата в предаването тази вечер. А въпросът, който ви задаваме в традиционната SMS-анкета, уважаеми зрители, ще спре ли Израел да бомбардира ирански обекти в Сирия? Ще спре ли Израел да бомбардира ирански обекти в Сирия? Защо ви питам това? Вероятно се досещате. Преди броени дни имаше много странен инцидент. Един руски самолет Ил-20 беше свален от произведена в Русия ракета земя-въздух от комплекса С-200, изстреляна от сирийските въоръжени сили. Скандалът, който избухна, сигурно сте чули за него. Руснаците отначало твърдяха, че виновни за това са, разбира се, израелците, защото руска ракета е свалила руски самолет. А понеже според руснаците някакви израелски изтребители са били прикрили някак зад този руски самолет, да горките сирийци са объркали и свалили руския самолет. Много неща излязоха след това. Израел, разбира се, казват, че да, израелски самолети са нанесли удар по обекти на терористи, свързани с Хизбула и с иранските части в Сирия. Ама цялата тази история за прикриването на изтребителите F-16 зад военно-транспортен по принцип, макар че е приспособен за разузнавателен, направен като разузнавателен самолет Ил-20. Цялата тази история не е вярна. Имаше в резултат на което и посещение на много високо ниво от израелската армия в Москва. Но от тук нататък давам думата на моя гост. Аз няма какво да ви разказвам. Всъщност какво се случи, професор, цялата тази история? Да, нека да кажем, че наистина след свалянето на самолета, всъщност ние видяхме медийна схватка между двете страни. Нека да кажем, че първата реакция на руската страна беше тотално обвинение. Това беше първият брифинг, който дадаха руснаците. Подробности бяха дадени от Игор Канашников, който е говорител на Министерството на отбраната на Русия. И имаше детайли, които очевидно трябваше да бъдат обяснени. Покажете картинка, имаше, докато говорим. Да, имаше всъщност няколко неща, които трябваше да бъдат изяснени. И очевидно е, че това изясняване трябваше да стане на най-високо равнище. В интерес на истината в Москва отиде и делегация на израелските военно-въздушни сили, начало с командващия, с който очевидно трябваше двете страни да се разберат по множество детайли. А това, което виждат нашите зрители на екрана, е не този точно същият, но друг руски самолет Ил-20. Пак казах, разузнавателен, военен разузнавателен самолет. Първата реакция, която беше от руската страна, според те обвиниха, че израелските летци са всъщност са виновни, защото са така.
подставили, даже в момента на български ми е трудно да го преведа. Те са опитали да се скрият за дълбина. Така. Значи, ето, тук има много детайли, които човек трябва да се позамисли, трябва човек да разнищи. А сега има много, много спорни теми. Първата е по отношение на времевия график. Сега, кога е извършено? Кога са нанесли ударите? Кога е свален руския самолет? Виждаме, че и двете страни се разминават в график. След това една точка, която или един пункт, който е много, много така разминаващ се, дали F-16 4-те са, някъде използвам думата, са натиснали Ил-20 и едва ли не са го така сложили пред дулата на сирийското ПВО. Това бяха първите спорове. Междувременно Израел предостави данни от, включително от радарите. Покажете картата. Това е тук в червена, тази осмица, която виждате всъщност, е маршрута на полета всъщност на руския разузнавателен на Ил-20. Израелските изтребители, това е Сирия, това е северо-западната част с Средиземноморското крайбрежие на Сирия, Ливан, а тук надолу вече на юг е Израел. Израелските изтребители са минали през морето, през Средиземно море, покрай Кипър. И според данните, които те предоставяха, включително на руската страна, са изстреляли своите ракети някъде от горе-долу тази точка. Виждате къде е. Тук в непосредствено съседство се намира френска фрегата, а малко по-на север има и руски военен кораб. Това обаче, което виждате като разстояние, като мащаби от порядъка на едно 40-50, дори може би повече от 50-60 км от мястото, където беше свален руският самолет. И от тази гледна точка твърденията, че изтребителите F-16 са натиснали някакси руския самолет, за да го наистина да го изложат него под удара на сирийската ракета, е малко, извинете, нелепо, защото и височината, която дават на полета на руския самолет, е 5000 метра. А F-16, за да не ги хванат пак сирийските радари, са летели във бръснеш полет на около 200 метра над водата. Да. Няма как да стане всички тези обяснения, много нелепи бяха. Просто има детайли, които си противоречат двете страни и общо взето очевидно ще останат те така висящи във въздуха. Има нещо друго обаче, което... Какво се получи обаче след посещението? Защото ние разбрахме за това посещение на този висши израелски военен в Москва. Той очевидно говори там с руските си колеги. Не знам дали и лично с Путин се е срещал, но няма повече информация. Какво са се разбрали? Реално двете страни са останали всяка една на своите страни. Значи, видяхте в неделя, имаше отново такъв пресконференция на Игор Канашников, който той нали, минута по минута започна да обяснява какво е станало, как е станало. Между другото имаше много тежки обвинения към израелските летци, че руската страна е поискала помощ, след като е бил свален самолета. Ето тук е вече голямото разминаване. Къде са били самолетите? В времето, т.е. в момента, в който той е бил свален. Израел казва, те са си вече вкъщи. Т.е. те казват, че има един час между свалянето и между пристигането на Израел. Да, 40 няколко минути бяха. Да. Значи самата операция някъде около 7 минути. И ето тук е вече другия голям проблем. Колко време преди самата операция израелската страна е уведомила руската страна? Руснаците казаха само минута. Така. Израел казват много повече. И те са предоставили запис. Между другото, разговора с командната кула в Хомеймим е протекла на руски. На руски си приказвали, разбирате ли? И от едната и от другата страна. Тоест, ето тук има огромно разминаване. Още нещо, което за мен някак си така не се връзва. Те са помолили израелската страна да окажат помощ за самолета, който е свален. Сега, ако те са в Израел, те няма как да ги помолят. Имало е отговор, че те трябва да попитнат командването. И едва 40 минути по-късно израелската страна била дала готовност да се включи в спасителните операции. Нещо, което, пак ви казвам, има огромно разминаване. Но има един пункт. Където е свален руският самолет,
Това е вярно в морето и в Средиземно море, но много близко до сирийския бряг. Така е, така е. Някъде на поне това, което дават от израелска страна, това е някъде на 35 км. От сирийския да, бряг? Да, 35 км. Сега, има едно нещо, което... Което автоматично означава, че е на повече от 150-200 км, защото Ливан ги дели. Да, до, така, до Израел. Така. Има един пункт, вече го казвам като човек, който служил в този тип войски, в който според мен очевидно от руската страна трябва, може би, да погледнат, да направят една ревизия. Тоест, как се случва така, че значи сирийския радар, респективно сирийската ПВО, насочва своите дула срещу съюзник. Ето тук е вече големия въпросителен. Сега, те просто нямат един и същ идентификационен код. Разбирате ли? Тоест, сигнала, нали, свой чужд, се оказва, че двете страни са различни. Аз съм служил такива войски. Тоест, когато летят руски самолети, сирийската противовъздушна отбрана не може да ги идентифицира. Точно, трябва да ги попита лично. Да. Значи така беше на времето и когато ние служихме. Сега, не, значи по принцип... Когато ние служихме, понеже аз съм бил в такива войски, ние си говорихме с вас. Да. Когато ние служихме, натискаше на копче, радара изпраща така, код. Така, така, така. Самолета има приемателно устройство, което дешифрира кода така, и връща така, обратно така. Кодиран сигнал. Тоест, това се обяснява. Тоест, на радара автоматично нега се появява знак, че този самолет е наш. Само, че се оказва, че руснаците и сирийците сега системите им не са съвместими, включително, точно, което точно, е малко странно. Точно. Дори на тези сега... руски части, които са там. Сега, това, което обвиняват руснаците Израел, че те са знаели, че няма синхрон между сирийската и руската опознавателна система. Сигурно са знаели, да. И нарочно са го тикнали, т.е. един от F-16 е направил някакъв обход, някакъв лупинг около I-20 и го е притиснал, го е сложил на мушката на сирийското ПВО. Нещо, което, как да ви кажа, сега... Извинете, че се смея, но и вие сте служили такива войски и аз също. Това обяснение е нелепо. Сега, и още нещо да ви кажа. И още нещо да ви кажа. Ил-20, те са огромни транспортни самолети, да, отметката е в пъти повече, отколкото малката отметка на F-16. Сега, не знам ви дали сте бил оператор. Да, точно оператор. Точно оператор. Старши оператор, първи клас. На радиолокационна станция. Аз бях старшина школник, значи играл съм в учение на Варшавския договор. Значи, като видите тази отметка, очевидно няма как да няма сбъркате. Как да го сбъркаш. Да, няма как да го сбъркате. И това ми е чудно добре, дори да нямаш опознавателна. Това за крейсърска скорост, това е витло самолет, това лети с определена скорост. На височина, това е идеална височина за засичане от радари, 5000 метра. Какъв е този оператор, дето го сбърка? Като видите отметките, разбирате ли? Значи, вие според вас може ли тази голямата отметка да държи в затъмнение 4 по-малки отметки, за да речем едно 10 на минути? Това е абсурд. Значи, абсурд. Може, но 10 на минути едва ли. Па ви казвам, това е като луната, нали? Да, ви казвам, когато се наредят на една линия, но така ли, че те имат различно ускорение, различна траектория. Няма как, разбирате ли? Всичко това става за един относително дълъг период от време. Тоест, оператори, дори да не е пуснал, нали, опознавателния сигнал, той трябва да го познае. А възможно ли е това, което прочетох и като мнение и на израелски военни, но и на руски специалисти в руски сайтове? Възможно ли е всъщност да се е получило нещо друго? Сирийците неотдавна свалиха един израелски самолет. Да, така е. Така. И беше голям успех за тях, защото не бяха свалили израелски самолет от 1980 и там някакви години. Да, така е, така. Това беше наистина голям да. успех. А докато Израел редовно се бомбардира в Сирия, те твърдят, че бомбардират, разбира се, ирански обекти, обекти на Хизбола, но те или иначе нарушават суверенитета на страната. Факт е. Да, така е. Така. И това беше голям успех. Бяха наградени, разчета беше награден, който го свали и така нататък. Израел обаче продължи да бомбардира. И възможно е това, което твърдят и руски източници, че сирийската противовъздушна отбрана в резултат на този успех. Сега е така на вълните на еуфорията, че почнала да гърми на посоки всяко нещо, което хване. Изстреляли, твърди се, че са били изстреляни тогава заради тази десетки ракети. Тоест, те не са били сигурни срещу какво стреля. Значи, ще ви кажа какво се е получило в момента, в който те са свалили самолета, е започнала някаква луда радост. Там има един съседен град, Джебле се казва, и започнали, нали, да гърмат във въздуха. Тоест, ето, втория повтаря се успеха. И в един момент спират, тъй като
нали, получават съобщението, че това не е израелски, а руски. Просто са били попарени. Нещо повече е това, което се отбелязва, че очевидно сирийската позиция малко е било конфузена. Защо? Два дена те нямат позиция. Два дена. И след на втория ден Башар Асад изпрати, забележете, само съболезнователна телеграма до Путин. Точка по въпрос. Няма анализи, няма, нали, някакви технически данни. А верно ли е това, че разчетът е бил арестуван след това на точно тази противоракетна система? Арестуван, разпитван? Очевидно, че имало, да. Общо взето имало така повишено внимание към него. Но какво са правили с него, един господ знае. Ще ни кажат, да. Това са неща, но очевидно, защото, че... Защото познаха всякакви слухове. Ма дали пък това не е някаква провокация? Дали пък някой от Рашията не е подкупен? Па дали пък иранците нямат някакъв представата? Но това бяха такива спекулации. Значи, които... пак ви казвам, било е... И в един момент, между другото, то е било въздушен бой, разбирате ли? Значи, европейски сателити са го фанали. Това са 7 минути. И хората, сирийците, се питали, добре, руснаците къде са? Къде са руснаците, тъй като битката е между Сирия и между Израел? Нали, това са, да ни стрелят непрекъснато. Нищо не са могли да направят. И изведнъж в момента, в който свалят руския самолет, просто се е получило някакъв такъв фалш чувство, че едва ли не те са постигнали целите си. И очевидно се е получило нещо, което, нали, не искам в момента да бъда на местото на този, който е натиснал кнопката за изстрелването на ракетата. Да, конфуза е голям, нали... Съболезнование, разбира се, така загиналите, се. Така, момчета, се. Военни, да, те са знаели, че рискуват, но все пак, нали, те самите не са участвали в... Вижте... Но това е още по-голям конфуз, защото става въпрос дори не за, както от начало го представиха, транспортен самолет, който нещо. Не, а става въпрос за разузнавателен самолет, който не случайно извършва облита района. Той събира данни точно от радарни инсталации, от всичко, което... Нали... Вижте, и всъщност този самолет би трябвало да помага работата на не само на руската, но и на сирийската противовъздушна отбрана. Вижте, този самолет всъщност е събирал информация точно за разположението на радикалите в Едлиб, предвидете ли? И ето тук някои се опитват вече да тръгнат да правят едни много така интересни интерпретации, че едва ли не това е саботаж срещу споразумението между Русия и между Турция за Едлиб. Някои, между другото, стигнаха чак да обясняват тези събития с американски вътрешно-политически събития. Едва ли не да разбият съюзи между Путин, Тръмп и Нетаняху, нещо, което вече граничи с теориите на конспирациите. Проблема, ако питате мен, проблема, това е несъвместимостта за опознавателните системи между Русия и между Сирия. Разбирате ли, те нямат автоматично опознаване. Те нямат мигновено опознаване, а всичко това трябва да става ръчно. Знаете, общо взето вече сме запознати хората, които имаме отношения, които сме прекарали така доста голяма период от времето на тази техника. Тоест, очевидно, тази техника по принципите очевидно остава да функционират както беше на времето. Ръчно. И им трябва достатъчно голям синхрон. Време за да синхронизират двете системи. Нещо, което особено в събития в Сирия, в военни събития в Сирия, просто това е невъзможно, немислимо е да има толкова дълъг период от време за синхронизиране. Нещо, което очевидно е, че трябва да бъде разгледано, поправено. И това, което в момента се чу, че руснаците ще много бързо ще доставят на Сирия S-300. Вече S-300, там. По-модерната, да, по-модерната система. По-модерния вариант. И това е във връзка, между другото, и с въпроса, който ви задаваме, уважаеми зрители. Затова го и задавах този въпрос, защото получи се информация, че Русия ще достави на Сирия, на сирийската противовъздушна отбрана, по-модерния противовъздушен комплекс S-300. Сега тук е едно ново в цялата тази история, обаче. S-300, освен че е по-модерен и с по-голяма далечина на действие. Да, 250 км. Плюс това имат много силни заглушителни сигнали. Т.е. заглушават радари, самолети и така нататък. Т.е. ефектът ще бъде много по-осезаем. Но... Да, ама ако някой гърми така на посоки, аз само да вметна, че от брега на Сирия до летището в Беру, да кажем, е по-малко от 200 км. Да, разбира се. Всъщност стигат до кипърското въздушно пространство, където, знаете, там туристи много, много самолети. Да не почнат да падат и граждански полети, ако така ще се пуца, нали, на всяко нещо, което... Ами, какво да ви кажа? При тази ситуация, която видяхме,
очевидно, че трябва да бъдат взети много сериозни мерки. Изключително сериозни мерки. И тук пак цитирам руската страна, която казва, че Израел просто не спазва протокола, който е подписан между двете страни още 2015 година, въпреки че с американската страна до този момент няма никакви пробойни. Нищо. Всичко е много добре синхронизирано, а всъщност основните военни, такива въздушни флотилии, това са американските и руските. Там няма никакви, да, между, никакви проблеми. Да, между руски и американски самолет не е имало до сега. Не, до сега никога не е имало. Между прочим, явно там е синхронизирано доста по-добре. Между, поне на този етап няма разминаване. Между прочим, дали ще продължават Израел да нанасят удари, това е риторичен въпрос. Това го казаха не само на пресконференцията от израелска страна, че те си запазват право да се защитават, но те го доказаха и на практика. Това са приказките. Въпросът е дали ще продължат. Да. Не, не. Буквално два дена след инцидента се изсипаха се ракети върху западната част на Алепо, върху позиции на Хизбула, пазараните и на шиитски милици. И почнаха да гадаят какви са тия ракети. Ракетата е земя-земя. Земя-земя. И обвиниха опозицията. Опозицията каза, не, няма, ние няма отношение към тази бомбардировка. И в крайна сметка се оказа, че са тези ракети от Израел. Тоест, виждате, няма, нали, има си анкети. Ракета земя-земя е стреляна от Израел? Значи, до Алепо чак, или? Вижте, значи ще ви кажа, след този инцидент, буквално руснаците блокираха... Затвориха въздушното пространство. Затвориха пространството, което от морето и, между другото, до този момент по-голямата част от акциите на Израел идваха от въздушното пространство на Ливан. Те се разхождаха там как намерят. То също е затворено в момента. И останаха или израелското, или йорданското. Разбирате ли? И общо взето това са възможностите. Сега, поне на този етап няма детайли как, откъде са изстреляли тези ракети. Но така или иначе, те са поразили за пореден път целта. И то е пак в Алепо. В рамките на обясненията, защо, какво, защо са атакували израелските самолети и така нататък, аз въобще нямам намерение да оправдавам, да оневинявам Израел. Разбира се, че това е нарушение на суверенитета на Сирия. То от ясно по-ясно. Въпросът е, че те показаха обаче и снимки, спътникови снимки от обектите, които са атакувани, са унищожени. Ето картинка от лаптопа, колеги. Удар по летището в Дамаск. Ето полето, тук картинката, която ви показах. Полето, но това са снимките от конкретно този удар. Това е преди, нали, военен склад с оръжие, предназначено за Хизбула. Впрочем, това е преди, а това е след удара. Виждате, че от военния склад не е останало абсолютно нищо. Ето ви по-подробна снимка от този удар. Тук даже има и видеоматериал, който след това е бил заснет, който се вижда, че съответните там складови бази и производствени бази са унищожени напълно. И Израел... Благодаря, колеги. Израел предостави тези данни не само в медиите, но предостави подробни данни, поне така прочетох в руски сайтове, на руските военни при посещението на този техният виж военен в Москва. С подробности. Точно защо това са такова ли, това са направили. Те в опит да се оправдаят, че не са виновни те заради инцидента. Вижте, имаше много детайли, които станаха според мен така висящи между двете страни. Ето, например, едно от така твърденията на руската страна, че те, следвайки протокола, следвайки исканията на Израел, те са отдалечили иранците и шиитските милиции, забележете, на 150 км от израелската граница. Нещо, което, какво да ви кажа, много ми е чудно, дали наистина това е факт, тъй като, например, в Южна Сирия имаше, спомняте съвсем наскоро, те я превзеха. И там имаше шиитски милиции. Тоест, кои се водят за точно иранците? И ето тук е, нали, един е голям въпрос, всъщност, кои точно са обект на атака? Каква беше същината на това споразумение? Защото очевидно, че има действащо споразумение. От 2015 година има подписан протокол. Не случайно обвинява, че да, нарушават протокола. За избягване на конфронтация, сблъсък на въоръжените сили на двете страни. Но изглежда вътре има някакви клаузи, които не са публични, защото Русия поема някакви ангажименти към Израел.
във връзка с иранските части и Хизбула. А от друга страна пък Израел поема някакви ангажименти към Русия, пък да не атакува, освен тези части, да не атакува сирийската армия и други. Значи, ето, има и други обвинения. Например, знаете, те са, нали, служили сте, нали, опознавателният сигнал, това е да натиснеш една кнопка. Нищо повече. Да. Значи, от руска страна обвиняват Израел, че руснаците натискат 310 пъти. Тоест 310 пъти дават сигнала предупреждение, че наш самолет е много близко до вашата граница. А докато израелците давали 25 такива. Тоест, вижте, погледнете нашето време колко е, вашето колко е. Та, е такива неща, които искам да ви кажа, че според мен са много така конкретни детайли, които вече някакси не могат да бъдат така категорично осъдени. Но наистина целият разговор, който е записан, е проведен на руски. Разбирате ли? Очевидно тази дамата, която тя е полковник от израелските ВВС, от руски происход, и всъщност тя е тази, която е водила комуникациите. Между прочим, ето един от също един проблемните въпроси, които руснаците обвиняват израелската страна, че те са казали, че операцията ще бъде в Северна Сирия. Северна Сирия. В един момент, нали, ако погледнете, се оказва, че е Западна Сирия. И ето казват, ето това е един от проблемите, къде точно ще го нанесат, и то е една минута по-рано. Като Израел казва, не една минута, ами чувствително повече, и започват, нали, дебати, дискусии. Това е ясно. На мен ми направи впечатление, обаче, въпреки първоначалната много остра реакция от руска страна, ето тя дойде от Шойгу и от други. След това в изказването на Путин, президента Путин беше изключително, как да кажа, обран. В изказването дори изрично каза, тук не можем да правим въобще. Не става дума за сравнение с свалянето на руския самолет от турските тогава F-16, което той беше нарочно съзнателно свален от турските, докато тук става въпрос за, както той каза, нисто трагична случайност. Да. Точно така, да. Това е повече от очевидно. Повече от очевидно, тъй като се влиза в едни детайли. Очевидно и самата Русия в лицето на президента си не иска да допълнително да изостря. Вижте, те нямат полза от подобен тип нагнетяване на напрежение. Нямат полза. Както от едната, така и от другата страна. Очевидно обаче, че от тук насетне ще има по-големи препятствия за израелските въоръжени сили. Както ви казах, буквално два дена по-късно имаше ракети земя-земя. Очевидно, че ще има някакво разнообразие на ударите, ще бъде използвана цялата техника. Между другото, защо не са били уцелени израелските самолети? Те имат съответната система, разбирате ли, противоракетна система. Така че те едно, че са много умели пилоти, но очевидно техниката, с която те боряват, е чувствително по-напред от тази, с която разполага ПВО на Сирия. Въпреки че, както вие споменахте, преди може би колко 3 месеца сирийците успяха да свалят един израелски фантом, който наистина беше голям успех за тях. Като трябва да кажем, че на прицел бяха 16 такива, те успяха да свалят един. Но така или иначе, това е успех за сирийската армия. И ето тук е снимката, между другото, на срещата на делегацията, водена от шефа на израелските военновъздушни сили. Да, това е шефа на израелските ВВС. И неговите... Прави ли впечатление, че някои от лицата са замазани тук? Да, това е от израелска страна. Замазани лицата от израелска страна. Така е. Това е много интересно. Шефа на ВВС го показва, това, че други тук е явно някакви специалисти, които ги крият. Просто, да, не иска да се афишират и общо взето снимката, че... Това е по време на големия дебат. Колеги, да, тук пък е ракетна система S-300. Всъщност това е пусковата установка. Те има и още камиони, но така. Основната част на S-300 комплекса. Такъв ще бъде доставен. То такъв има в Сирия, обаче в руски ръце. А сега такъв ще бъде доставен и на сирийците. Те, между другото, точно това споменават руснаците, че те са били на път да го доставят на Сирия и по молба на Израел са преустановили доставката. Нещо повече, екипа, който е бил обучаван, е бил вече завършил своето обучение, своята подготовка и благодарение на това споразумение между Тел-Авив и Москва, просто това е било преустановено. Сега обаче руската страна казва, че това ще бъде поправено и очевидно нещата няма да бъдат поставени по същия начин. Тоест нещата там ще се завържат още повече, течейки тази война. Значи тя според мен най-кървавата, ако питате мен. Нека да припомним на вашите зрители.
преди може би колко, 10 дена имаше една статистика, предоставена от израелска страна. За последните 21 месеца са нанесени 200 удара и са хвърлени 800 тона боеприпаси. Тоест някъде на 10 нападения на месец. Така че сега, след този инцидент, ще видим каква ще бъде статистиката. Това си една истинска война. Това си една истинска война, която някак си отива в периферията на това, което ние виждаме Идлиб, това, което виждаме, да речем, стълкновените между бунтовници и правителство, преговорите между Турция и между Русия. Някак си тази война е течаща, тя просто е на место. И някак си относително малко се говори за нея. Прави ми впечатление, че относително малко се говори за нея не само в западните средства за масова информация, но и в руските. Така е, така. Което ме води на някакви определени подозрения. Вие ще кажете дали имам основание, но струваме се, че тук в този сблъсък в Сирия, в тези преплетени твърде много интереси, за да има мир, като че ли Русия не е чак толкова недоволна от факта, че Израел атакува ирански обекти. Между прочим, нека да... Правилно ли усещам, така, че Русия така всъщност май е доволна от това? Значи, нека да дам една така биография на конфликта, понеже този инцидент се води приятелски огън. Нека да припомня, че през годините на войната, на стълкновенията, това не е първият такъв. Значи имаше около 3 или 4 случая, в които руски самолети просто насочиха своя приятелски огън срещу иранци. Директно срещу иранци. Да речем едно КПП, което някакси не го одобряват руснаците. Изведнъж приятелски огън отива. А това беше този случай, когато руснаците им бяха казали: чакайте се, ви там не сме се разбирали да такова. А не се направиха на разсеяни. Гледайте се. Работа и руснаците по грешка взеха, че ги бомбардират. Точно. Това е един ирански офицер, така. Който е бил много така вокален срещу руснаците. Изведнъж приятелски огън приключва проблема. И то не за пръв път. Не за пръв път. Между другото, трябва да кажем и още нещо. Присъствието на иранците, това не е редовна армия. Разбирате ли? Значи те са три композанти. Три композанти са иранците. Първо, тези, които са командирите, генералите, те са пазарани. Това е корпуса на ислямските гвардейци. Редовна армия няма. Тук да припомня, между прочим, че 2013... Но те не са ли ворят за най-добре обучената и боеспособна част на иранската? Пазараните. Да. Това са тези, които са под командването на духовния ръководител Али Хамини. Ясно. Докато Рухани, 2013 година, когато водеше своята предизборна кампания, той дори обеща, че се изтегли от Сирия. И за пръв път имаше контакт между правителството и между Сирия, тогава, когато беше преподписан договор за военна помощ между Сирия и между Иран, още на времето подписан от Хафез Асад. И още нещо, това, което за мен беше много интересно. От две години няма ирански посланик Дамаск, което идва да подскаже, че има двойствена политика по отношение на Сирия от Рухани и от Али Хаминеи. Значи, пазараните, това са най-добре обучените, най-добре така финансираните, най-лоялните и всъщност те са под командването на Касим Слеймани. Той се явява командир за всички ирански войски, за пазараните в целия Близък Исток, включително и в Ирак. Това е шефа на милицията Ал-Кудс, Йерусалим. Това е тази, която изпълнява външните поръчки на пазараните. Втората съставна част, която отново се явява подчинена пазараните, това са шиитските милици. Те са някъде от 60 до 80 хиляди човека. Те са от Пакистан, от Афганистан, от Ирак има. Просто това са хора, на които се плаща една сума и обикновено им се така обещава, че едва ли не те ще се заселят в Сирия. Ето, например, сега Източна Гута. Имаше клипчета, в които шиитска милиция влиза вътре в Източна Гута в Дума и те започват да правят обиските. И в един момент те си остават там със семействата. Същото и по отношение на Източно Алепо, когато го презеха. Те искаха директно да се заселят. Те са семействата си. Бягайки от едно състояние така, на недоимък, което са, да речем, в техните държави. И третата композанта, това е Хизбула. Хизбула са едни много добри бойци, макар и малобройни. Ето тук съвсем наскоро, ако ви прави впечатление, имаше едно обръщение на Хасан Насрала, че ние оставаме в Сирия, че ние сме така боеспособни, че ние заставаме зад нали, Башар Асад. Защо? Преди около 2-3 месеца, общо взето, Хизбула
беше на път да се изтегне тотално от Сирия. Защо? Защото реално те се явяват... Чакайте, Хизбула не са ли всъщност и, как да кажа, власт или част от властта, от официалната власт в Ливан, съседен Ливан? Така е. Те са, нали, с много силни позиции са там и всъщност там е базата основната в Ливан. Значи, тук ще кажа, 82-а година беше създадено движението Хизбула. Дори да ви кажа, връщам се към моите студентски спомени. Знаете ли хората, които ги създадаха, кои бяха? Тия пазарани. Спомням си, 82-а година пазаранчета. Точно пазаранчета. Това са деца на 15-16 години, които се разхождаха из Дамаск с военни униформи, разгърдени, забележете, с джапанки. Сложили тия червените ленти и размахваха калашник. И да ви кажа правото, ние бяхме, говоря, нали, българите, бяхме ужасени, тъй като предпазителя беше спуснат. Така, тези хора 82-а година, това беше в началото на годината, отидаха и малко по-късно направиха Хизбула в долината БКА. БКА, това е рожденото място, по-конкретно в град Захле. Тези хора бяха пълни така дилетанти, лъйци. Нали ви казвам, това са младежи на 15-16 години. Да му бие човек един шамар, ще му вземе и калашника и всичко. Сега обаче тези хора наистина имат огромен опит. Огромен опит. Това са множество войни, множество тренировки, снабдявания. Ми съгласете се, тази малка група има някъде между 50 до 70 хиляди ракети. Бюджета. Директно идва от бюджета на Иран. За миналата година те са получили, забележете, $800 милиона. $800 милиона. Това е огромна субсидия. И те са, между другото, директно свързани с духовния ръководител. Не с правителството. Аз само ще кажа, че $800 милиона е по-голямо от увеличение сега бюджет на България за отбрана. Само това вмятам. Миналата година, знаете. Те са директно функция на духовния ръководител. Защо? Те са единствената арабска партия, нали, те са ливанци шити, която се прилага теорията за управление в Иран. Това е сектата на 12-те. Това е Джафария. Което означава, че когато има някакво противоречие вътре в самия Хизбула, арбитър се явява духовният ръководител на Иран. Разбирате ли? Тоест, те са директно функция на Иран. Създадени са от Иран, въоръжени са от Иран, командвани са от Иран. И в един момент, само да добавя, буквално преди няколко месеца, досещате се, че все пак това е една малка група. Това не е големи Иран, това не са пакистанци, афганистанци. И още нещо, те имат относително висок жизнен стандарт. Те няма как да живеят в Сирия. И в един момент, когато започнаха да фърчат ковчезите, започна да се надига недоволство. И тогава Хасан Насрала беше на път да се откаже, още да си оттегли хората. Защо? Защото руснаците предпочитат Хизбула да бъдат сухопътната армия, а не сирийците, още по-малко шиитските милиции. Те се оказват много дисциплинирани и там контактът е много, много пряк. Тоест, нямате разминаване. Знаете, между руснаците са в въздуха. Трябва обаче да има една сухопътна армия, която да има много добър така контакт и синхрон. И синхрон с... Да. Докато, ето, например, защо руснаците се отказаха да атакуват Едлеп. Защото се оказа, че те трябва да пратят тъй наречените милиции от Мусалахат. Тези милиции, които от Южна Сирия преминаха от страната на бунтовниците, преминаха на страната на режима. Това е една маса, безформена, която не е много ясно какви навици има, как са обучени. И Хизбула казва, добре, ние сме най-добрите, това означава ли, че ние ще бъдем навсякъде. И досещате се, че те дават и относително, така процентно дават много жертви. Трябва да кажа, че буквално... Този отказ от атакуването обаче не беше ли следствие до някъде на споразумение с Турция? Вие ми изпратихте, между другото, една карта. Покажете, колеги. Всъщност, какво виждаме сега на тази карта? Това е... Тук е селото е Турция. Това е турската територия, да, на брега на... Значи, зеленото това е Едлеп. Море. Това, което е интересното, е... Крайантакия, така. Тази област, това зеленото, какво е сега тук? Това е територията на провинция Едлеп. Така? Така. Точките, разбирате, вижте там деца са знаменцата. Всъщност, това е нещо като отразяване на границите. Турците имат 12 такива точки. Да, до тях са руските.
А тази отдолу, отдолу територия, която е жълтата, това е всъщност зоната, която трябва да бъде демилитаризирана. Тази, която е обект на споразумението между, между Русия и между Турция. 20, между 15 и 20 километра трябва да бъде демилитаризирана тази зона. Сега... И фактически Турция и Русия се договарят, доколкото разбирам, те да разположат свои там контролиращи части, които да контролират тая демилитаризирана зона. Те са вече там. Те са вече там. Те са там. Нещо повече сега, буквално, когато течаха преговорите между двете страни... Добре, Русия, нали каза, че не са се отказали от идеята да преземат... Значи, ето тук да се върна на тази практика. Как превзеха Русия Източна Гута? Как превзеха Южна Сирия? Източна Гута, искам да ви кажа, че това е едно место, което наистина беше много трудно да бъде превзето с оглед на населението, което живее там. Още преди, много преди събитията в Сирия, Дума, столицата на Източна Гута, беше единственият град в Сирия, в който живееха салафити. Чисти салафити, разбирате, това е директна Саудитска Арабия. И в един момент това, там се зароди и тая милицията Джейш ел-Ислам, Захран Алуш. Тези, които фърляха, изпращаха ракетите до руското посолство, руския културен център. Те просто в един момент трябваше да се крият самите дипломати. Значи, много това беше, те го убиха 2016. От тогава те започнаха в Хумеймим, се откри един център за тъй наречените мусалахат, т.е. примирие. Т.е. това е помирение. Помирение. Т.е. това, което правиха американците 2006-2008 година. Само, че американците го наричаха сахват. Или това са комитети за племенно възраждане, а тук го наричат комитети за помирение. Едно и също е. Какво означава? Значи, опонентите се канят за контакт. Американците директно им даваха на племените вождове между 300 и 3000 долара. И в един момент, благодарение на тия комитети за племенно възраждане, те разгромиха Ал-Кайда. Или поне маргинализираха. Тогава беше, ако си спомните, убит Абу Мусъб Заркави, легендарният терорист. Руснаците в момента използват същия подход. Тоест, те започват да контактуват с шефовете на милициите. Това са отделни, да речем, племени вождове, лидери по места. И в един, нали, дават им някакви привилегии. Ето сега, например, един от шефовете на милициите в Дера, сега в момента е станал така виден търговец на плодове и зеленчуци. Отворил си така един офис стабилен в един от дамаския квартал. Забележете, между другото, парите, които са му дали, така, външни сили, за заплати на неговите хора в милицията, 600 000 долара. Той е дал за заплати 150 000 долара. Остатък е в момента един хубав офис в Дамаск. Вложил ги в бизнес, човек. Да. Сега, ето, това е руският подход, но това е от 2016-та, разбирате. Те го превзеха буквално тази година в началото. Нали, вие виждате, това е много дълъг период от време. Същото стана и с Южна Сирия. В Едлеб обаче няма нито един такъв комитет за помирение. Защо? Защото там Хайт Тахрир аш-Шам, т.е. сърцевината, на която е фронта Нусра, в момента, в който режима или руснаци се опитат да направят нещо подобно, този, който отиде на подобна среща, не се връща повече. Или, да речем, го гонят, или много често е летален край. Значи, в тази част на Сирия проблемите се решават с така изчезване. И тялото му се намира някъде нейде си. Така че, те и да влезат в момента, те нямат база, разбирате ли? Хората, които са там, няма как да ги подкрепят. Затова им трябва дълго време. Ето, руснаците казват, това е първи етап. Ще има втори етап, ще има трети етап. Нещо, което аз си мисля, че имам такова усещане, няма да се получи. Нека да кажа директно, че в турската преса много често вече започна да се сравнява Едлиб с Северен Кипър. Ердоган директно каза, тези хора, опозицията, трябва да си намерят местото в бъдещето политическо управление. Така както, нали, Турция иска Северен Кипър и Южен Кипър, нали, Република Кипър, да направят една държава, по същия начин те ще искат и тези територии да бъдат част от бъдещето управление в Сирия. Те казват, ние нямаме претенции териториално. Само, че тия нашите хора да отидат в парламента, да намерят и така нататък. Ние нямаме териториални претенции, само, че ще направим нещо като автономия. Там и тези нашите хора ще участват в управлението на Сирия. Да. Между прочим... Ясно. За Иран обаче говорихте доста интересни неща и дори тук изпратихте ми един
един кратичък видеоклип. Да. Аз сега ще се опитам да го покажа на нашите зрители. Само секунда. Готови ли сме, колеги? От лаптопа. Алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Шонкум. Алхамдулла. Аллах ман алияна в хай нима, нимат джихад. Валлахи л'азим, яъни. ورسالتي لأمي وأبوي وايد أحبكم وايد أحبكم والله العظيم حبا شديد بس لولا والله بد بالثبات ودعونا نسأل الله أن يتقبلنا أحبكم في الله ريالنا وإن شاء الله بعدين بهشت هم مسلمون مو كافرة يخاف من جانب تكا видяхме ги достатъчно. Това са трима души. Кои са те, какви са тези трима души? Това е видеоклипа, който беше разпространен от Ислямска държава, възхвалявайки тримата атентатори самоубийци, всъщност те самоубийци, които направиха атентата на военния парад, стреляха срещу пазараните в Ахуаз. Ако си спомните буквално преди 3 дена. Да, това беше преди 2-3 дни. И общо взето две групировки си така конкурираха, коя е направила този атентат. Всъщност се оказа наистина много интересна ситуация. Аз си мисля дори, че ще има детайли, които ние така и няма да разберем. Кой всъщност е пратил тия тримата самоубийци, като на клипчето отгоре пише АМАК. Това е информационната агенция на Ислямска държава. Тоест, те се опитват да докажат, че ето това сме ние. За сведение, както на СЕМ, така и на френската прокуратура, не призовавам за насилие, нито правя пропаганда на Ислямска държава по този начин. Защото чух, че един френски политик, политичка, Марин Люпен, е били съдили, че показвала клипове от Ислямска държава. Като ги е осъдила в Твитър, нали, написала, че това е Даеш, това е лицето, истинското лице на Даеш. Там с някакви екзекуции и прочие. Те е съдят във Франция. За сведение на СЕМ, да е ясно, осъждам Ислямска държава с тези клипове. Тези тримцата обаче, вие ми писахте предварително, че един е говори на иранска, на фарси. Да. А другите двама на арабски. Да. Нали, говорят, нали, че те са, нали, нямало нищо по-хубаво от това да стане шахид и така нататък. Това, което е интересно, т.е. има няколко писти на разсъждение. Конкуриращата на Ислямска държава организация, която по отговорност, това е движението за арабска борба за освобождение на Ахуаз. Тъй като Ахуаз, нали, е Хузистан, това е арабската част на Иран. Mm-hmm. Там минава единствената река в Иран. Там всъщност е нефта на Иран. Там са огромни... Това около брега на Персийския залив. Да, точно така. Част, да. Сега, тя самата тази организация е един холдинг от множество организации. Едните са свързани с, така, нека да кажа, има представителства в западни държави. Буквално ония ден Иран извика британския, холандски и датския посланик да протестират, че дават седалище на тези хора, които те са обявили за терористи. Има обаче група, част от тази група, която е просадамовска, тя е проарабски. И между другото, флага на тази организация е, нали, както знамето на Египет, на Сирия, на Ирак, това е червено-бяло-черно, само че с една огромна звезда. И не е много ясно. Също така беше много интересно реакцията на Обединените арабски емирства, които казаха, че това е всъщност нападение срещу военни, а не срещу цивилни. Тъй като мишена са били пазараните, въпреки че имаше и много убити цивилни. Но това, което е интересно... И те всъщност какво направиха? Открих огън по време на парада срещу там... Пазараните. Да. Пазараните. Сега, нека да кажем, че това е по случай 38-та годишнина от започването на Ирано-иракската война. Разбирате, това е атентат по случай Ирано-иракската война, което тя всяка година честват. Тоест, очевидно, има нещо в миналото. Но аз на една друга писта така разсъждавам. Буквално преди, може би, около 4-5 дена, може би до седмица, в саудитския вестник Шарк Лаусът се появи една много интересна информация, че халифа Абу Бакър Багдади вече не се намира в Сирия, а той вече се намира в Нангахар, в Афганистан, че той вече там е намерил седалища и много от неговите хора са се прехвърлили в Афганистан, забележете, минавайки през Иран, в тясно сътрудничество с пазараните. Тоест, пазараните са им оказали едва ли не логистика, за да минат от Сирия през Ирак. Няма що да се заблуждаваме, значи, гледайки ситуацията в Ирак, особено Анбар, особено Киркук,
искам да ви кажа, че просто то все едно никога не са били разбити ислямска държава, да не говорим за Сирия. Кюрдите, може би от месец и половина-два, те просто не могат да мръднат с един сантиметър напред. Има едно селище, Хаджин се казва, пълно е с мини, но въпросът е, че съпротивата на хората, местните хора, срещу кюрдите, невероятна. Така че там ситуацията е ужасна. И може би, препращайки тази информация, че минава през Иран, че има контакти с пазараните, изведнъж се появяват, нали, това нападение и се появяват тези тримата, включително един персиец, който казва, нали, ето ние убиваме пазараните. Тоест, ИДИЛ е срещу пазараните, а не е с пазараните. Ето това са, може би, някакви задкулисни игри, които много-много не ми е ясно къде, как, евентуално, биха излезли на повърхността. Но нямаше ли неотдавна и протести сериозни протести в Иран, като едни от лозунгите, доколкото се спомня, бяха точно такива. Харчите парите ни за войната в Сирия, а ние тук, нали, гладуваме. Така е. Значи това беше, нали, основният лозунг края на миналата година, началото на това, че много от иранците казват, бе, господа, тия пари, които ние получихме вследствие на свалянето на санкциите, това са десетки милиарди долари, вместо да дойдат за нас. Нали, там историята беше малко по-различна. В един от градовете Машхат в Иран се получи местно КТБ. Просто рухнаха няколко банки и просто хора се бяха се оплакали, че всичко отива по дяволите. Телефоните изпишете, колеги. Останаха не 7-8 минути, само изпишете ги. Се появиха такива брожения. Между прочим, имаше втора серия с такива демонстрации. Особено след рухването на иранския реал. Значи ние говорим за турската лира, тъй като те са близко до нас, тук, нали, това пряко ни касае. Но иранската валута просто се срина тотално. Дори имаше едни анализи, че всъщност това е поредната вълна от невероятна бедност в Иран. Така че там нещата наистина са много, много, много сериозни. Тоест това, което не изглеждаше до неотдавна, такъв теократичен режим, ислямски, с силна власт, която държи в подчинение страната, изглежда май вече не е така. Напрежение сериозно... Значи, нека да кажем, имате едно ядро. Това е ядро около духовния ръководител, Али Хаменеи. Там са пазараните. Той реално си има негова власт, той си има неговите хора, те са добре обучени, добре финансирани, те са създали държава в държавата. Това е според теократичната държава. Всичко останало... Добре, останалите 80 милиона или колко са иранци? 80, над 80. Всичко останало е под чертата. Всичко останало е под чертата. И всъщност това е голямото противоречие. Тъй като реално президента се избира от всички, той има много висока степен на легитимност, а духовният ръководител се избира от един много тесен кръг от те наречените съвет на експертите. А всъщност той е върховната власт, не е президент. Точно, върховната. Нали ви казвам, в Сирия, реално там са пазарани. И те са добре обучени, финансирани, мотивирани. Добре, да чуем въпросите на зрителите. Добър вечер, първият зрител. Добър вечер, господин Иванов. Здравейте. Саш Николов, обаждам се от Франция. Казвайте, господин Николов. Добър вечер на професор Чуков, да. Добър вечер. Аз съм бил много пъти в Сирия и в Халеб, Хама, Хомс, Дамаск, в Йордания съм бил и с няколко дни съм бил в Халеб и гледам картата, че представете как Идлиб са се закотвили точно до турската граница между Халеб и малко така северно от Хама. Въпросът ми към вас е, какво очакват тези бойци от Турция? Там са кюрди. И на турска територия, и на Искендерун, Антакия, както и в сирийска територия. А помощ очакват от турската държава или от самите кюрди и от двете страни? Добре, благодаря ви. Благодаря ви за въпроса. Въпросът наистина много обширен. Вижте, провинция Идлиб е много специфична сама по себе си. Значи там се намира най-големият КПП на турско-сирийската граница. Това е Бабъл Хала. Нещо като нашото Капитан Андреево. Mm-hmm. Основното. Те са 12 КПП-та, но там е най-големият. Например, ако искате да пътувате от Саудитска Арабия до Европа с кола, задължително трябва да минете оттам. Сега, ето,
Тук, нали, казват, ето как, нали, може тук Турция, нали, турска лира, там общо взето в обращение турската лира. Турските знамена се веят, портретите на Ердоган. 80-те години, ситуацията беше обратната. Значи, ето аз съм минавал 1000 пъти през Бабел Хауа. Минете от едната страна Сирия, пазарувате сирийски лири. Минете от другата страна, пак пазарувате сирийски лири. Влезете в едно кафене в Антакия. Това е съседния най-голям град. Спокойно може да си поръчате на арабски. Това е старата Антиохия, всъщност. Антакия. Така. Поръчвате си кафе, чай на арабски. Защо? Защо се получи това различие? Економика, разбирате ли, економика. Mm. На времето, нали, смея да го твърда, че Сирия дори 80-те години имаше по-висок жизнен стандарт от български. Една държава, която всичко произвеждаше. 90% от това, което тя потребяваше, беше сирийско производство. Спомняте ли си какво беше Турция 80-те години? Разруха. Тотална разруха. И за това говориш на арабски от едната страна, говориш на арабски в другата страна. А сега обратно. Това е економика. Просто ги смазаха економически. Да, просто страната е разрушена от война. Тя продължава колко вече? 7-8 години. И, тъй, че... Сега, дали са 300 милиарда, дали са 400 милиарда. Това просто всичко е тотално... Добре. Следващия зрител, добър вечер. Добър вечер. Здравейте. Да, Стефан в тук от Троянска болка. Слушаме ви. Да. Поред мен вие не говорите за най-важното. Което е? Най-важното е това, което направи Путин с Ердоган, да отложи войната. Защото всички очакваха война в Идлиб, нали, премахването на джихадистите от сирийската. Добре, благодаря. Благодаря ви, благодаря ви много. А сега, тъй като малко време не остана, ще дам възможност от последните 2-3 минути точно за това да акцентира професор Чуков. Благодаря ви, че не напомняйте. Ние го споменахме, но не го акцентирахме. Да, довършете, да. Ако имаше война, щяха да има тези газови щяха да пуснат американците, да. И това беше оправдание да нападнат американците Сирия. А сега няма газови, защото няма война. Добре, благодаря ви. Знаете ли, идея много интересна. Това е за, както каза зрители, газовете. Между другото, спомните си, април месец водихме тук дебати, тогава бяха бомбардировките на трите държави, mm-hmm. срещу Сирия, за химическа атака. Така, и дали да. Общо взето има ли, няма ли. Сега, когато доклада на независимата международна анкетна комисия излезе, дали имало или няма. Говоря, това е комитета на ОНЕ за правата на човека. Така. И излезе с такъв доклад по този случай. Знаете ли какво пише? Че имало такава атака. Имало е. Значи в Сирия, цитирам, доклад на ОНЕ, е имало 39 химически атаки с химическо оръжие, от които 33 са на правителството, а 6 са съответно в бунтовниците. Това е, което дават в ОНЕ. Разбирате ли? Това е официалната информация. Според този доклад не само правителството, но и те наречените бунтовници са употребявали химически атаки. 2013 година и ситуацията беше същата, както в момента е със сваления руски самолет. Ясно. Ето, един снаряд с химическо оръжие, единия показва едните снимки, другия показва вторите снимки. Да, да. И в един момент кой е, не се знае. Но, нека да кажа само следното. Вчерашна реч на Ердоган в Нью-Йорк пред турска общност, който казва, че това, което ние го направихме в Идлиб, това, което го направихме в Маслинова клонка, това, което го направихме в Радски щит, ще продължим нататък. И ето един много интересен детайл. Нали, пак взимайки повод от това, което каза зрителя. Надлъгванията между Русия и между Турция за Едлеп, Русия е предложила следното. Дайте ни Едлеп, а ние ще ви гарантираме власт. Турска власт на 100 км по цялото протежение сирийско-турската граница. Тоест, даваме ви кюрдите. На 100 км, разбирате ли? Тоест, проблема от тук на сетне ще бъдат кюрдите. Ето, проблема ще бъдат кюрдите. Защо? Защото за Русия е много по-важно да запази антиамериканските настроения в Турция. Те насякъде говорят само против Америка, че са ги излъгали, че подкрепят терористи. И очевидно по тази линия Русия ще си затваря много, много често очите, дори за неща, които традиционно нарушават нейните принципи. Защо? Защото иска ориентацията на Турция да си остане антизападна и най-вече антиамериканска. Ето това са неща, които очевидно ще трябва да се правят някакви не компромиси, а някакви сделки по отношение на кюрдите. Затова аз лично считам,
че по отношение на Едлеп, да, това, което се договорили, че операцията срещу фронта Нусра, срещу, ето днеска излезе с декларация Хорас Адин, това е един по-малък радикален отряд, най-вероятно ще бъде направен от турските и от руските сили. Тоест няма да бъдат умерените бунтовници, защото те просто няма да го направят. Това са едни същи родове, същи кланове. Това ще бъдат съвместна акция на турските и на руските части. Да бъдат прочистени. Като тезата, поне което излиза, тези, които все пак се съгласат, ще бъдат изпратени на фронта срещу кюрдите. Разбирате ли? Тоест радикалите срещу кюрдите. И това наистина предвещава много така неприятна ситуация в случая. Това предвещава твърде много интереси, за да има мир. Точно така. Виждам, че продължава да звъни телефона, обаче времето на предаването ни свърши. Виждате резултата от анкетата, обаче нашите зрители смятат, че тези, които са гласували, мнозинството от тях смятат, че Израел, вероятно заради доставката на нови руски ракети, няма да посмее да бомбардира ирански обекти. Вие се смеете недоверчиво. Аз дадах аргумент. Да. Буквално два дена по-късно си сипаха ракети върху... Да, но така мислят нашите зрители. Аз обаче съм склонен да съгласа с оная по-малката част от тях. Всеки има 27%. Да, вие също като специалист смятате, че едва ли Израел ще спря да ги нанася тези удари. Още повече, че там наистина твърде много интереси. Тези интереси се преплитат и както и приключихме предаването и в много така интересна и бих казал не особено добре за нас в България турско-руска симбиоза. Като не е много добре и за България, искам да кажа. Благодаря отново на професор Чуков за предаването. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че ни гледахте. Останете с програмата на Скат.